ние българите обичаме живота. Обичаме да ходим на гости, неканени. Да седим с часове на маса, защото всички имаме какво да си кажем. Обичаме да сме сред природата, дори и да е пред блока. Обичаме да си помагаме, особено с бирата. Обичаме тези моменти и само ние си ги разбираме. Защото са български. А днес българско означава доказано във времето. Също като Каменица. Каменица за истинските моменти на български.